Връщаме се в студиото на темите. През 2017 година пазарът на имоти продължи да се развива и да бележи ръст в цените на имотите в големите градове и ръст в броя на сключените сделки. Затова допринесоха най-вече ниските нива на ипотечните кредити. Разбира се, това е основният фактор, но има и други, за които ще стане дума днес в предаването. Какво е състоянието на имотния пазар след първите два месеца на тази година? Това ще ни разкаже сега Юлиана Шехерова от агенция Имотека. Здравейте, здравейте. И добре дошли. Благодаря, добре заварили. Да започнем така. 2017 казахме, че продължи този ръст на сделките, цените на жилищата. Първите два месеца как ги отчитате от 2018 година? Като продължение на миналата или има някакъв застой? Първите два месеца на 2018 отчитаме продължение на 2017 година. Цените продължават да вървят с леки темпове нагоре, сделките продължават да се сключват. Така че към момента тенденцията от 2017 се запазва и в 2018. Толкова ли богат българинът? Колкото да се дигнат цените, той си купува жилище. Както казахте и вие, купувачите се възползват от ниските лихви по кредитите, които могат да вземат ипотечните, и от избора на жилища, които има в момента, било дали ще са ново строителство или апартаменти, които вече са с разрешение за ползване и също излизат на пазара. Добре, да кажем, дали пък това не е само състоянието на имотния пазар в София и няколко от по-големите градове в страната? Или има такава тенденция и в другите части на България? Освен за София, мога да споделя думи за Варна, за Бургас и за Пловдив, тъй като имам бегли наблюдения, не съм толкова навътре в пазара там. Варна също се развива изключително добре от гледна точка на сключените сделки и ценовите нива. Там също отчитат покачване на цените на имотите. В Пловдив също се наблюдава такава тенденция, особено от последните 6 месеца на 2017 година. От тук насетне ще ви попитам, обикновено преди няколко години хората може би търсиха двустайни жилища, защото те бяха с по-приемлива цена. Сега, както казвате вие, с тези по-ниски ипотечни кредити, предполагам, че се ориентирали към по-големи жилища, тристайни. Запазва ли се тази тенденция? Да, 2017 определено имаше изключително засилен интерес към тристайните апартаменти. Първо заради лихвите по кредитите, второ защото хората направиха, може би, преценка за себе си и младите хора особено, които са млади семейства или тепърва ще стават такива, които предпочитат тристайни апартаменти или многостайни с идеята да се развиват, да имат повече пространство. Жилища, които следващите 5, 10, 15 години също ще могат да ползват спокойно. Няма да им се налага да се пренасят, отново да търсят. Нали, това са процеси, които също не са винаги много приятни. Особено ако има деца и трябва също да ги местят от детски градини, училища. И така, тенденцията е такава, за 2018 продължава. Тристайните към момента, мога да кажа, особено при нас, леко изпреварват интереса на двустайните. Наистина хората се ориентират към по- големи просторни жилища. Същото, което много ги влече и много търсят, е простора в жилището, като площ, като квадратура, като светлина. По-компактните жилища, като двустайните, може би останаха малко по-назаден план или малко по-в районите, които биха били добре за отдаване под наем. И за това ще говорим след малко. Да. Да ни кажете, обикновено хората търсят тези тристайни жилища в новото строителство в южните райони. Обаче пък там цените са по-високи обикновено. Къде се търсят най-много тези тристайни жилища в момента? В столицата, да кажем. Интереса през годините винаги остава, като че ли се запазва, остава един и същ. Южната дъга, която е на София, южните райони, Кръстова Вада, нали, район, който също много бързо така започна да се развива последните години, Манастирски ливади. В определената зона на Манастирски ливади, която сега се развива предимно с затворените комплекси. Център Лозенец, те винаги са критерии на хората, и източните райони, Геомилев, Исток, Изгрев, Редута също. А Младост, Люли, тези големи жилищни спални, както ги наричат хората, където това са, може би, четвърти и петия град в страната, ако брой на население. Да. Младост винаги също е бил интересен район. И за млади хора, за хора, които идват в София,
бързата връзка с Цариградско шосе и излъза, може би, от София. И бизнес парка, който последните години е притегателен център на хората, които търсят в младост. Не само там. Тук е и София Тех парк, Интерекспо център, такива, които... Да. Бизнеса, които привличат повече млади хора, с пък и другите офис сгради около тези, които ги споменахме, които привличат хора в IT сектора. Може би, основно, да. Може би и затова те търсят жилище наблизо. Но какъв е профилът на купувача? Само млади семейства ли са, или има и други по-възрастни хора, които имат някакви в момента пари и искат да ги вложат в недвижим имот? Основно последните месеци, ако мога така да се израза, са млади хора, млади семейства, както казах, или хора, които още нямат сключен брак, още не са в семейство, самостоятелни. Основно те търсят, като се вижда и подкрепата на родителите. Дали подтигнати от тях или тяхно решение, родителите също помагат. Възползват се хората от това, което могат да вземат, като лихвен процент, пак казвам, не искам, нали, да натъртвам толкова много на него, но е факт, и инвестират средства в жилища. Имат от какво да избират. Ориентират се, пак казах, и в районите, и в големината на апартаментите, и го правят. Добре, за тях какво е по-важно? Първо цената на жилището, което ще видят, или това, което предлага то като локация, да кажем, близо до метро, да има около парк, детска градина, училище, супермаркет и така нататък. Но пък тогава може да е по-скъпа стойността на това жилище. Локацията винаги определя цената. Това е първото нещо, което определя цената на едно жилище. Другите фактори са последващи, не толкова маловажни. Прави ми впечатление и на колегите, така, които споделят също опит в работата с клиентите, които търсят да закупят жилище, че те се ориентират към спокойна среда, към възможности за зелени площи, т.е. да няма близко застрояване около тях, да не излезнат на балкона и да си кажат здравей със съседа от срещната сграда. Така че търсят простор, търсят въздух, търсят зеленина, в същото време възможност за уреденост на района, в който живеят. Дали ще бъде от магазини, аптеки, такъв тип супермаркети, които да са им наблизко и полезни, и разбира се да имат комуникация, като комуникацията по-често е свързана на първо място с линия на метрото, тъй като най-бързият транспорт към момента, или бърз излъз на по-главните булеварди, за да може да не губят време в задръствания и в трафик по малките улички. За тях е важно да имат, разбира се, къде да спрат. Да, това вече става един голям проблем в София. Да. Може би такива обяви трябва да се пускат по-често, че имаме и паркомясто пред жилището, което ще закупим, защото явно това е един от големите проблеми в близко бъдеще, за което ще говорим. Да. Но вие говорите според мен само за новото строителство, или поне така аз усещам от нашия разговор до сега. Доколкото аз знам, през тази година се очаква да навлязат много новопостроени кооперации. Те няма ли да така уравновесят пазара, той да спре да се движи нагоре? Или пък даже ако се предложат толкова много жилища на един път, даже и да паднат цените? Може би да. Особено за новото строителство може да съм наблегнала, но не, и старото строителство също предизвиква интерес. На жилищния пазар излизат изключителни имоти, които са в старата градска част на София, в районите на Оборище, на Докторски паметник, стария център на София, които са интересни с това, че са просторни, големи, каквито търсят клиентите. Не излизат често, т.е. не са постоянния тип имоти, който те могат да видят. И те са и много скъпи, предполагам, защото в центъра... В интерес на истината не се застояват на пазара. Да. Просто за тях също има определена група клиенти, които когато има такъв имот, те наистина се интересуват от него и бързо взимат решение, докато хората, които търсят в по-стандартните и предпочитани райони имот, които не могат да отделят такава стойност за центъра на София, имат избор и там решенията, нали,
не се взимат с такава скорост и бързина, каквато за тези имоти, които, както ние казваме, по-уникални, които излизат на пазара. А какво влияние върху пазара оказва така наречените двойни сделки? За да си купя ново жилище, продавам стария си апартамент. Това основно го правят хората, които искат да се преместят в по-голям имот, с по-голяма квадратура, или, както споменах преди малко, хората, които искат да се изместят от даден район в по-спокоен, по-зеленен район с определена социална група, дори това търсят, район, който да има определена социална група, която да отговаря на тяхното виждане, разбиране, харесване или статус. Тоест има такива сделки, те не са малко, така ли да ги разбирам? Да, критериите на купувачите последната година, година и половина, ако мога така да кажа, определено се промениха, ако преди бяха важни само цената, локацията и типа строителство, защото двустайните бяха наистина много предпочитани тогава. Сега има допълнителни изисквания, като те наистина включват уреденост на средата, зеленина, възможност за паркиране, наистина е много важно, и по-голямо жилище и социалната среда. Затворените комплекси, може би заради това, последните години навлезнаха така доста стабилно, защото предлагат до известна степен част от нещата, които хората търсят по тези критерии. Благодаря ви за това участие. Желая ви успех. Ще ви поканим и друг път, по-нататък през годината, да видим как върват имотните сделки. Не само в София, но и в по-големите градове на страната. Това бяха бизнес темите за тази вечер. Довиждане, до следващия път.